Здравейте, ние сме Team Minecraft и това е нашия сървър и с тези клипчета ще ви показваме какво правиме. Ето, това е кметството. Така. Така. И това е влакчето, което току-що направихме. Тук се взимате количка и се пускате. Ако искате и вие се пуснете. Така. Аз съм Гиро Мелоди. Това там са Сателе и ДТБ 1991. 96. Така. Ето във влакчето. Ето тук за пещерите може. Това отваря за нощно зрение. Какво? Добре. После ще го качим. Така. Тук са се свършили отварите. Ето. По принцип имаме още един човек в тима, обаче той в момента не е тук. На другите клипове би трябвало да е. Така, ето така. Зацепи. Горе. Така. Ще ви дам и Facebook страницата ни. Там ще качваме неща. Ето. Трябва да слизаме и тук количките падат. Ето и Сателе идва. Ти ще идваш ли, бе? Да, на количка ли си се качил? Добре. До другия път.